Колко е размер? 36. Не, за малки нямаме. Ало, здравей. Тук що си даде номера в коментари? Ама какво се хареса? Къси дънки ли? Да не са тези на лайфа ли си в момента? Не те разбрах, миличка, кажи пак. Да не са тези. Виждаш ли ги? Какъв цвят са? В синьо? И трещо и за малко. Да не са тези. Тези са голям размер. Тези. Тези ли? Тези са сласти, където са на кръста. Добре, мила, кажи си само имената, адрес, име на иконти, град. Кажи ми имената си, име и фамилия ми кажи. Да, чувам те. Ася. Една секунда само. Така. Кажи ми адрес, населено място и име на иконт. Това е адреса ли? Това е име на иконт, така ли? Иконт. Град? Град Стамбулийски. Значи града се казва Стамбулийски. Кажи ми име на иконт. Ми добре, тогава адрес. Моля? Нищо не те разбрах, миличка. Повтори пак. Ами добре, тогава ще се опитам те да ти ги пратя, но не съм сигурна дали ще стане без секунд. Де факто, те ще ти се обадят. Добре, миличка, айде. Ние сега, тук на едно момиче, което се казва Нелия Борисова, за тази блузка късата с падналите рамена, ние на нея не сме и записали номера. Но Анелия? Да. Преди дали това е номерът ти? Я да видим. Ами, много съм да. Може, то ще е. Той ще е, да. 089 5. Мен само, защото така се обърквам. Чакайте момент сега. Ей, фенерчето се изключи. Какво сега? Чакайте да върна коментарите. Розовия панталон иска, ти дадоха номер. Кой иска? Може ли да ми отделиш на мен розовия панталон и това ми е номера? Нужно това да го прибирам? Да. Сега ще звънна на Михаела. 0877 85 1432. Да режа ли Ася? Да, тези двете. Анелия. Дайте си номера в коментарите, миличка. За кое? Розовия панталон. Добре, дай си имената.
Момент само сега. На кого на имената взимаш поръчката? Добре, миличка, няма проблеми. Кажи ми сега имената й. Венета. Анета, извинявам се. Не те чух, миличка, кажи пак. Някой искаше нещо. На мен аз искам без бялото дънки, империята, тениска, ще си дам номер, защото нямам минути. Ало? Добър вечер. Кой панталон искате да видите? Ами имам един зелен панталон. Дамски зелен панталон. Имам единствено. В лайфа ли сте? Ето го панталона. По принцип панталон е тъмно-зелено изчистен, нали, цвета, обаче на камерата се вижда различно, не знам защо. Къси фанелки не съм сигурна, че ми останаха. Другите са тези. И като цяло това ми остана. Само 2 чифта. Да. Да. Добре, тогава чао. Някоя жена... Една жена искаше да извънна Маяри. Сега ще извънна на нея да видя тя какво иска. Те са запазени за едно момиче. 08960 199 48. Бяла тениска. Каква бяла? Сигур за туниката. Маяри, сега ти звъня. Имам един официален панталон. Добър вечер. Дадохте си номера в коментарите. Искали сте някаква бяла блузка? Ало. Каква е тази бяла блузка, ако можете да кажете? Да, чувам ви. Бели дънки? Белите дънки са... Мисля, че... Момент, само я ги разпъни да ги видя. Стават и за S и за M, миличка. И за S и за M стават. Съмнително да ти станат тези дънки. Според мен няма да ти станат, миличка. Моля? Те са еластични, но на теб ще ти са широки, защото те са към мен. Еска не мога да кажа точно, но за М със сигурност. Чакайте да видите за тази бяла. Това е туника, това не е блузка, това е туника. Ето и. Тя е L и XL. Тя не е малък размер туниката. Бяла тениска ли съм показала? За мен съм не, миличка, не съм показала бяла тениска. Коя е черна тениска, миличка? Да не е плотника, един черен плотник. Той е с размер, става и за S и за M. Тя гледа ли? Да, тя гледа. Става и за S и за M. Белите дънки и черното.
розовата блузка и белите дънки. Добре, миличка. Да, със секунд. Дай ми само имената си. Адрес ми дай, град ми дай и име на аконт. Общо е 15 лева. Не знам това защо го ходим. Чакай сега ще ти кажа. Чакаме да споделяме лайфа. Антонова. Споделяме, цъкаме и споделяме. Вие забравихте да цъкате и да споделяте. Ето го официалния панталон. Колко пъти трябва да го покажа тази вечер? Това е официален панталон. Така ще стоя Майя Смер. Какво? Да стоя с него. С официалния панталон. Дънки показах. Има фойда. Цъкаме, споделяме, приятели, загубихте се. Споделяме. Благодарим на Михаела. Всички могат като нея. Нека и другите да споделят. Нямам вече дънки. Благодарим на Фани. На мене много не ми се иска да продавам дрехи на деца. Тук поне 20% от хората, които гледат, са деца. Нямам дънки. Цъкаме и споделяме лайфът момичета. Много големи. Така е. Ама тия деца, аз ги запомних кои са. Само да кажа. Ако не стоя до края на лайфа. Ето ги дънките. М размер дънки. Покажи и тос. И готово. И те са М размер. Цъкаме и споделяме. Не виждам никой да цъка. Споделяме, приятели. Еска имате ли? Еска дънки няма. Шани, ще ми донесеш ли на цигара? И една запалка. Че моята не знам къде я оставих. Суйчери не искате ли, бе, хора? Има и свичери. Останаха суйчерите. Палия, дай да го закара. Чакай да се скрия. Може ли да го видя? Суйчерите, види. Може да видите суйчерите.